Уважаеми брати и сестри, добре дошли в Божия храм и в утрото на този свят неделен ден. Ще ви помоля да се изправим всички заедно, да чуем призивните думи на Божието Слово. Боже, Ти си мой Бог, от ранина Те търся, душата ми жадува за Тебе, плътта ми Те ожида. Дойдете, слушайте всички, които се боите от Бога и ще разкажа онова, което е сторил за душата ми. Към Него извиках с душата си и Той бе възвисен чрез езика ми. Святи и величествени Боже, благодарим Ти, че можем да дойдем в Твоя храм тази сутрин. Благодарим Ти, че можем с езика си да извикаме, че Ти си величествен Бог. Заслужаваш хвала и почет. Благодарим Ти, Господи, че въпреки нашата греховност, Ти си този, който си ни извикал при себе си. Родил си ни отново, дал си ни вечен живот. Можем да дойдем сега при Тебе дразновенно, заради кръста на Господ Исус Христос. Молим Те да ни благословиш, молим Те да ни издигнеш високо, молим Те и Ти да слезеш между нас. Заради Господ Исус. Амин. Ще хвалим Бога с няколко песни. Изгрява зората, да, Той е на трона, отдаваме Ти почит и каква любов. Те ще бъдат изписани на екрана. Thank you.
Аз пустенца,
Тази божествена любов. Благодаря ви, може да заемете вашите места. И тъй като човешки думи няма, ще прочетем ответно от Божието Слово, Неговите думи, така както ги е записал пророк Исаия в 40-та глава от своята книга или ответен прочит номер 25 в края на сборниците с нашите евангелски песни. Кой е премерил водите с шепата си, измерил небето с педя, побрал в мярка пръста на земята и претеглил планините с теглилка и хълмите с капони? С кого се е съветвал той? И кой го е вразумил и го е научил пътя на правосъдието, и му е предал знание, и му е показал пътя на разума? Ливан не е достатъчен за гориво, нито стига живота му за всеизгаряне. Всичките народи са като нищо пред него, считат се пред него за по-малко от нищо, рад за възмутата. И тъй, на кого ще ме уподобите, та да му бъда равен, казва святият. Защо говориш, Якове, и казваш, Израилю, пътят ми е скрит от Господа и правото ми се пренебрегва от моя Бог? Той дава сила на отслабналите и умножава мощта на немощните. Но ние, които чакат Господа, ще подновят силата си, ще се издигнат с крила като орли,
Ще тичат и няма да се уморят, ще ходят и няма да отслабнат. Амин. Истина е величаво това, което ни насърчава Божието Слово, да мислим за нашия Господ. Нека да продължим да го хвалим с още една песен. Всички творения в света, се казва тя. Тази песен всъщност е един много стар химн, думите на който са по една поема на свети Франциск от Асизи, в която той призовава цялото творение да хвали своя Създател, Господ и Бог. Thank you.
хубава песен, трябва да обещаете, че ще пеем по-често, за да я научим. Ще ви приканя да се изправим, за да чуем Божието Слово, отправено към нас тази сутрин, така както го е записал апостол Павел в своето първо послание към Коринтяните, глава 4, стихове 6 и 7. Нека с внимание да чуем думите на нашия Господ. И това, братя, отнесох към себе си и към Аполос заради вас, за да се научите чрез нас да не мъдрувате повече от писаното. И така никой от вас да не се гордее с някого пред друг. Защото кой те прави да се отличаваш от другите? И какво имаш, което да не си получил? Но ако си го получил, защо се хвалиш, като че не си го получил? Амин. Тревата изсъхва, цвета ти окапва, но Словото на нашия Господ пребъдва до века. Нека да се молим. Велики и святи Боже, благодарим Ти за Твоето вечно Слово, което е отправено и към нас тази заран. Благодарим Ти, че можем, Господи, да се вгледаме в Него и то да бъде огледало и за нас самите. Молим Те да го впишеш в сърцата ни. Молим Те, Господи, да бъде светилник на нашите нозе, да ходим по Него, с Него, чрез Него. Благослови ни тази сутрин, благодаря Ти, че си ни събрал на това място, не защото ние сме достойни, но заради достоинството на нашия Господ Исус Христос. Благодарим Ти, че можем, Боже, да дойдем при Тебе заради кръста на нашия Господ, който не пожали себе си, но даде всичко, дори себе си за нас. Молим Те да ни благословиш. Молим Те да благословиш всеки един от нас с нашите нужди, копнежи, проблеми, радости, мъки, болести. Молим Те, Господи, да благословиш онези, които са на болнични легла, онези, които са ни поръчали да ги помним в нашите молитви. Специално Те молим за сестра Вили Тачинова в нейната болка сега. Молим Те, Господи, за малката Яна да продължаваш да я възстановяваш. Благодарим Ти, че си този, който ни възрадваш също и ни радваш също. Благодаря Ти за това, че можем да видим мили на нас хора сред нас. Благодаря Ти за семейството на брат Иван и сестра Блага, която можем да видим тук и се радваме да можем да се покланяме заедно на Бога. Господи, благослови ги и тях в далечна Америка. Благослови онези, които са близки на нашите сърца, но не Те познават. А ние купнеем те да бъдат част от нас, Господи. Моля Те, благослови ги и ги спаси. Благослови църквата си на това място. Помогни ни да бъде фар на Твоята вест и истина. Да продължава да се стреми, да прогласява благовестието така, че то да става достояние на повече и повече хора. Благослови градът ни, народът ни, който се зове православен и който иска да вярва и вярва, може би, че правилно слави Бога. Но те моля, Господи, Ти да влееш Словото си в него, за да може то да докосва сърца и да обръща живот към Тебе. Благослови онези, които си поставил да ни управляват. Ние знаем, че няма власт, която да не е от Тебе. Давай страх от Тебе, за да управляват мъдро, защото те са грешни хора, като нас. Моля Те, Спасителю, да благословиш страната ни, да дадеш мир в нея, да дадеш мир по земята, мир в Ерусалим, да спасиш Твоя народ Израил. Моля Те, Господи, с молитвата, която си ни научил да казваме всички заедно. Отче наш, който си на небесата, да се святи име Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята, хлябът наш насъщни, дай го нам днес, и прости дълговете наши, както и ние прощаваме нашите дължници. И не ни довежда ли в изкушение, ни заради нас от поправа, защото е Твоя царството и силата и славата в веки. Амин. Амин. Благодаря, може да вземете вашите места. Децата ще отидат на своите занимания в неделното училище. Нека Господ да благослови тях и техните учители да ги възпитават в Божиите пътища.
междувременно ви моля, тъй като чувам звук на мобилен телефон, да си изключим телефоните или да ги преведем в безшумен режим. Уважаеми брати и сестри, сигурно мнозина от нас си спомнят, че по времето на комунизма, особено в средата на 80-те години на миналия век, беше много модерно за голяма част от средностатистическите семейства, които живееха в градове предимно, да имат малко дворче в някъде в близките села до града. И в събота и в неделя да ходят на вилата, на ранчото, на дворчето ли, както си го наричахме там по различните краища на страната. Моите родители не правяха изключение от това. В града, където живеехме, нямаше много мястота. Плодовете и зеленчуците си ги отглеждахме на село. Та там, в това малко доброжанско селце, мина моето детство. Не че се хваля, аз от работа не бягам, но най-противното нещо за мене в земеделието беше и си остава справянето с плевелите. Това го мразех най-много. Ти го извадиш от корен, то пак поникне. Сложиш му препарат, изникне на друго място. Въобще, ужас. Нямаше справяне изобщо. Не можеш да го изкорениш. Все си е там. В началото на четвърта глава на своето първо послание до Коринтяните, апостол Павел говори за един такъв плевел, за гордостта. Гордостта, която си позволява да съди другия. Гордостта, която си позволява да ни мачка, която завладяла сърцата на хората около нас, произнася присъди за нас, поставени на другарски съд. Иска ние да се съобразим с нейните стандарти. Гордостта, която ни кара да се притесняваме. Какво ли си мислят хората за нас? Която ни кара непрекъснато да се питаме, справям ли се добре? Как изглеждам в очите на другите? За тези главоблъсканици, апостола ни посъветва миналия път, да си мислим не какво очакват другите от нас, а как Бог ни възприема. Да се стремим да угаждаме на Него, знаейки, че един ден ще го срещнем и тогава страховете ни ще се стопят. Защото ще чуем похвалните думи: хубаво, добри и верни слуго, влез в почивката на господаря си. И ако в началото на тази четвърта глава Павел се занимава предимно с гордостта у хората около нас, сега той насочва вниманието ни към този закоравял плевел, пуснал корени в нашите сърца. Той търси и достига една много сериозна дълбочина, от която ще ни покаже, че за разлика от малкото доброжанче, което не може да се пребори с плевелите, той има лек за това как можем да се справим с гордостта у нас. Предлагани 4 хербицида, с които да третираме гордостта в себе си. Той ги изрежда в тези два стиха някакси в спешен порядък. Изглежда, че е хубаво да третираме гордостта по най-бърз начин, както и с плевелите, между другото. Да не я оставяме да се вкоренява дълбоко в нас. Тогава става по-сложно. Тогава трудно можем да я извадим. На първо място той казва, че ние трябва да се учим от поведението на другите, които отразяват християнско смирение в живота си. Това можем да видим още в началото на 6 стих. И това, братя, отнесох към себе си и към Аполос, заради вас, за да се научите от нас. Или чрез нас. Да се учим от примера на богоугодните християни и водачи в църквата. После, на второ място, ние следва да се подчиним на властта на Божието Слово. Отново, 6 стих. А това, братя, отнесох към себе си и към Аполос, заради вас, за да се научите чрез нас. Ето го тук е практичният урок. Да не мъдрувате повече от писаното. Да не мъдрувате повече от писаното. Да се получаваме от примера на благочестивите водачи, да се подчиняваме на властта на Божието Слово, да не мъдруваме повече от писаното. И на трето място, да помним, че не сме изключение. В стих 7 той задава риторичния въпрос. Кой те прави да се отличаваш? Кой те прави да се отличаваш? С други думи, ти не си нещо специално.
не си по-различен от другите. Ако човек осъзнае силата само на този хербицид, гордостта му много лесно ще започне да се изпарява. И накрая, на четвърто място, да се потопим в необятната Божия благодат. И какво имаш, което не си получил? Но ако си го получил, защо се хвалиш, като че не си го получил? В края на седми стих. И така, на първо място, да се учим от примера на другите. А това, брати, отнесох към себе си и към Аполос заради вас, за да се научите чрез нас. Не знам дали ви се е случвало, особено онези, които имаме по-подрастващи и малки деца, когато сме в режим на възпитание и сме в формата на буквата Ф с ръцете на кръста, когато говорим с определен тон на децата си и ги караме да се вслушат в нашите думи, изведнъж нещо ни проблясва в съзнанието. Усещаме се, че казваме думи, които сме чували на нас да ни казват нашите родители, когато също са ни възпитавали. И така се изплъзват фрази, които майките са ни казвали, интонации, които сме чували от нашите бащи. Случвало ли ви се? На мен се е случвало. За добро или за лошо, се оказва, че техният пример, тяхното държание, са оставили дълбок отпечатък в нас. И докато това не е излязло на повърхността, ние даже не сме го забелязали. Само няколко стиха по-долу в тази четвърта глава, апостол Павел ще използва същата метафора за своите взаимоотношения с коринтяните. Той е техният духовен баща, а те са неговите деца в Господа. И като такива той иска от тях, както децата си учат от своите родители, даже подсъзнателно, да се учат от него, от други верни братя и водачи, като Аполос, на това какво означава християнски живот и поведение. Сигурно помните какво писа апостола в началните глави на посланието си, че неговото говорене не е в стила на блестящите оратори на неговото съвремие. Аз бях слаб между вас, страхувах се, много треперих, ще отбележи той в третия стих на втората глава. А в трета глава, с шести стих, ще каже: аз посадих, Аполос напои, но Господ даде растежа. Тук той просто е един сеяч и нищо повече. После ще се представи като строител, а в началото на четвърта глава като корабен роб, който дърпа веслата на галерата под ритмичните удари на своя господар и спасител. Докато коринтяните очакват някоя мегазвезда, някой безгрешен, блестящ и харизматичен водач, апостола им представя един, който всеки ден избира да носи кръст. Както като духовен товар, така и като модел и начин на живот. Служиш на своите братя и сестри от най-ниската точка в църквата. Гонен, презиран, непопулярен. Апостол Павел предлага себе си и Аполос като модел на християнин. Като модел на кръстоносещ. На кръстоносещ. Да живееш с кръста. Да живееш с кръста означава да живееш с надежда. С надежда, че животът ти е скрит в Господа. Че греховете са простени там, на онзи голготски кръст. Че кръстът ти дава възможност, да се връщаш при Бога всеки ден. Защото именно на кръста Бог показа колко много обича. Обича до смърт. Смърт за теб и смърт за мен. Чрез Голготския кръст завесата се раздра и вратата към Бога се отвори. Сега можем да навлизаме във все по-интимни взаимоотношения с Бога в Христа. Сега можем да го познаваме все по-дълбоко. Да живееш с кръста. Да живееш с кръста значи и да си верен. Защото Господ Исус остана до край. Затова и апостол Павел не се отказва така лесно от своите събратя. Той не иска те да живеят в заблуда и независимо от укорите, които понася, той вярно стои на своя пост и е на разположение, за да настави църквата. Гордостта би прошепнала да се откажем.
Тя би ни казала да се затворим в себе си, да не допускаме никого да останем сами. Но да живееш с кръста, да живееш с кръста означава още и че не можеш да останеш безразличен, неутрален, затворен и сам в себе си. Неслучайно апостол Павел насърчава вярващите в Коринт да подражават на неговия начин на живот. И по-нататък в 4 глава и в 11 глава той ще каже: бъдете мои подражатели, следвайте мене, както аз следвам Христос. А това са много силни думи. Много силни думи. Могат ли пастирите, проповедниците, дяконите, членовете на духовния съвет, настоятелите, учителите в неделното училище, водачите на малки групи, членовете на контролно-ревизионната комисия, всички служители в тази църква, тук на това място, могат ли да кажат тези думи? Мога ли аз да кажа тези думи? Можеш ли ти да кажеш тези думи? Това са много силни слова. А са силни именно защото предизвикват реакция. Предизвикват ответ. Те не могат да оставят някой безразличен. Когато видиш промяната в живота на другия, няма как да не реагираш. Защото виждаш и разбираш, че това, което се случва пред твоите очи, не е нещо случайно. Не е нещо човешко. Това не са само думи. Това не е трупане на информация. Това не е просто знание. Става дума за промяна. За революционна промяна. За коренна промяна. Не външна промяна. Не формална промяна. А промяна отвътре навън. Революция отвътре навън. Промяна от сърцето към обходата и начина на живот. Видим ли такава промяна? Няма как да продължаваме да живеем по-старому. Тя изисква от нас не гордост, а смирение и следовничество. Тя ни отваря очите да видим Божието действие у другия. Тя ни кара да замлъкнем, защото лично Създателя на Вселената се намесва в това време и в това пространство. Затова следването на примера на богобоязливия начин на живот, според апостол Павел, е първата крачка на справянето с гордостта. Ти се поставяш под Божието действие. Второ място, да се подчиняваме на властта на Божието Слово. А това, брати, отнесох към себе си и към Аполос заради вас, за да се научите чрез нас да не мъдрувате повече от писаното. Да не мъдрувате повече от писаното. Да се получаваме от примера на богобоязливите водачи и християни, да се подчиняваме на властта на Божието Слово. Това е истината, която още от самото начало апостол Павел иска коринтяните да разберат и да запомнят. А именно да детронират азът, да ставят Господ Исус на трона. Да отстъпят на Него шофьорското място, да го оставят Той да поеме волана на живота им. Как става това ли? Като останат покорни в рамките на Божието Слово. Като не излизат извън онова, което вече е писано. В някои от своите коментари Жан Калвин казва: Господ владее на църквата чрез царствения скиптър на Своето Слово. Библията не е сбор от правила, които можем да прилагаме, когато сме на кеф или когато ни отърва. Защото авторитетът на свещеното писание, въз основа на който ние трябва да вярваме и да му се подчиняваме, не зависи от свидетелството на даден човек или на църква, а проистича изцяло от Бога, който е самата истина и е неговия автор. Следователно, трябва да приемаме писанието, защото то е слово на Бога. Не знам дали сте се интересували, дали знаете, но преди 9 септември 1944 година нашите църкви са венчавали младоженците и не се е изисквал граждански брак преди венчавката. В днешно време първо се изисква да се сключи граждански брак и едва след това можете да се венчаете тук в църквата.
И тъй като по това време църковният брак се е считал за официален, то в случай на разводи църквата е била институцията, която ги е извършвала. И познайте, органът, който е отсъждал по чия вина е развода, е бил духовният съвет на църквата. Той се е превръщал в съдилище. Имало е конкретна такса. Има там записано в аналите на духовния съвет, която се е заплащала от виновната страна. Затова по някои места са го наричали духовен съд, не само духовен съвет. А съдилищата, нека ме поправят юристите, но съдилищата не са органа, който създава законите в дадена държава. В случая с нашата парламентарна република, това е Народното събрание. Църквата и нейният духовен съвет само съблюдават спазването на Словото. Те не измислят допълнения към него. Да, ние имаме устав и доктринални позиции, които сме приели, но те не са Божието Слово. Както пише в Катехизиса, какво ръководство ни е дал Бог да ни насочва как да го прославяме и да се радваме на присъствието му? И отговаря, Божието Слово, което се съдържа в Стария и Новия Завет, е единственото ръководство, което трябва да ни насочва как да прославяме Бога и да се радваме на Неговото присъствие. Църквата съществува, живее и се управлява от закона на своя цар, Неговото свещено Слово. В нашия живот, като вярващи и като църква, ние не трябва да надхвърляме онова, което е писано. Убежденията ни следва да се пленени от хватката на Божието Слово. Така гордостта ще бяга от нас, защото сме детронирали азът и на Негово място царува Царят Христос чрез властта на Своите повели. На практика ще кажем, че не можем да изпълним препоръката на апостола, ако всекидневно не четем Словото, не се стремим да вземаме решенията в личния си и в църковния живот от Словото и не сядаме в покорство редовно да слушаме Словото проповядвано. По-простичко казано, ако Божието Слово, ако Библията не заема централно място в нашето съзнание, в сърцето ни, в живота ни, в ежедневната рутина дори, ако не е станало част от нас, по всяка вероятност няма да даваме плода, който Господаря ни очаква. Неслучайно цар Давид ще възкликне. Законът Господен е съвършен, възвръща душата. Изявлението Господне е вярно, дава мъдрост на простия. Повеленията Господни са прави, веселят сърцето. Заповедта Господна е свята, просвещава очите. Страхът от Господа е чист, пребъдва до века. Осъжданията Господни са истинни и без изключение справедливи. Желателни са повече от злато, повече от изобилие чисто злато и по-сладки от мед и от капките на медена пита. Слугата ти още се и предупреждава чрез тях. В опазването им има голяма награда. Псалом 19. Ако пазим Словото, ни чака голяма награда, казва псалмопевеца. Но и нещо повече, помага ни да осъзнаем кои сме ние всъщност. И така, до тук разбрахме на първо място, че ние трябва да си учим от поведението на другите, които отразяват християнско смирение в своя живот. И това, брати, отнесох към себе си и към Аполос заради вас, за да се научите чрез нас. После на второ място, ние следва да се починим на властта на Божието Слово, да не мъдруваме повече от писаното. И сега на трето място, да помним, че не сме изключение. В стих 7 апостола задава този свой риторичен въпрос. Кой те прави да се отличаваш? Ако посмея да перефразирам Павловия въпрос, за кого се мислиш в отрицателен смисъл? В положителен, кой си ти всъщност? Кой си? Явно мъдруващи повече от колкото е писано, коринтяните се мислеха за нещо много специално. Те все се хваляха за нещо. Хваляха се с дарбите си, с мъдростта си, с това, кой е в по-близки взаимоотношения с пастирите в църквата. Намираха се причини да се самоизтъкват. Затова Павел трябваше да ги постави на мястото им още в 26 стих на първата глава. Между вас няма мнозина мъдри, според човеците, нито мнозина силни, нито мнозина благородни, пише той.
Защото още когато започнем да се мислим за много велики, вече сме забравили, че Бог знае и вижда това. Той не взема нашите мисли и твърдения за чиста монета. Той познава нашето естество и хич не е забравил, че лично ни е сътворил от пръста. И когато се опитваме да си помислим, че сме нещичко повече от другия, ние всъщност потвърждаваме, че между нас няма никаква разлика. Кой вижда нещо по-различно от тебе, пита Павел? Кой ти каза, че си по-добър от другия? Тези въпроси са удар право в сърцето на днешната себична култура, която се стреми толкова неистово да се намеси в църквата и смея да твърде, че до някъде успява. Култура, която е превърнала себе уважението в самочувствие, която иска да ни вкара в коловозите на мислене като аз съм от години член на църквата, да изучавам Библията, да служа на Бога, а не, мерси. На мен ми е добре и така. Аз редовно давам десятъка си, значи съм къде-къде по-напред. Освен това, тъй като плащам и заплатата на пастирите, те трябва да слушат. Аз ходя в групата на еди кой си пастир, значи съм по-наясно от тебе. Мен пастира ме предпочита за събеседник, значи имам нещичко, което другите нямат. Божиите очи няма нищо, нито от теб, нито у мен, което да предизвиква неговата благосклонност и благодат. Той не ме обича, не ме подкрепя, не се грижи за мене, защото съм нещо повече от брата или сестрата на пейката до мен. Даже съм по-зле от тях. Ако считаме, че в съдния ден можем да пристъпим в небето, мислейки, че носим със себе си вроден чар или духовна красота, то има вероятност да попаднем на място, където ще искаме да се справим сами, но все няма да успяваме. Затова от съжаление ще плачем, а от яд ще скърцаме с зъби, както пише Словото. С нищо не се различаваме един от друг. Имаме едни и същи нужди, едни и същи потребности. Затова е хубаво да се обичаме и подкрепяме. Именно за това и апостол Павел ще напише в посланието си към Галатяните 6 глава. Понасяйте един другим от еготите и така изпълнете Христовия закон. Защото който счита себе си за нещо, бидейки нищо, той мами себе си. Нека всеки изпитва делата си и тогава ще има похвала само в себе си, а не пред други го, защото всеки ще понесе своето бреме. И така, на първо място, Павел казва, че ние трябва да се учим от поведението на другите, които отразяват християнско смирение в живота си. После, на второ място, ние следва да се подчиним на властта на Божието Слово. На трето място, да помним, че не сме никакво изключение. И накрая, на четвърто място, да се потопим в необятната Божия благодат. И какво имаш, което не си получил? Но ако си го получил, защо се хвалиш, като че не си го получил? Пита апостола в края на 7 стих. С други думи той ни казва на коринтяните и на нас, назовете ми едно единствено нещо, което цените, което имате, което да не е дар от Бога. Назовете едно, което да не е дарение на неземната, необятната Божия благодат. А ако всичко е поради Божиите милости, тогава защо си приписвате заслугите, пита апостола. Не сте си ги спечелили и не ги и заслужавате. Всичко, абсолютно всичко, като се започне от най-малката материална дреболия, да се премине през здраве, семейство, деца, родители и се спре в прошката на греховете, в вечния живот с Христос, в изкуплението, в усиновлението, в запечатването със Святия Дух, в духовните дарби. Всичко, всичко това е единствено и само от Бога. Дар от Неговата неземна благодат. Позволете ми да се върна малко назад. Защото може някой да се е пообидил от твърдението, че
не се различаваме един от друг, че не сме изключенията. Ние сме Първа евангелска църква, нали така? Някога, аз мисля, съм ви споменавал, се е наричали буржуазната църква. Има хора в списъците на църковните членове, които не виждаме на богослужение, но ако само някой се опита или дръзне да ги махне от този свещен списък, дига се шум до небесата. Но ако непрекъснато се борим с Бога за това колко сме значими, то няма да можем да видим богатството на Неговата благодат. Ако си мислим, че с нашите усилия сме постигнали това или онова, че сме останали верни, когато е трябвало, че много ни бива, за да сме в служението, в което сме, ще пропуснем да видим, ще пропуснем да разберем Божията намеса в нашия живот. Ние пеем колко чудна благодат, но благодата е чудна именно когато осъзнаем, че сме били изгубени и тя ни е намерила, че сме били слепи и чрез нея днес, както казва песента. Всеки път, когато си мислим, че е заради нещичко в нас, омаловажаваме тази Божия благодат, но омаловажаваме и греха в себе си. Защото издигаме, може да е подсъзнателно, но издигаме азът, егото, себе си издигаме. Омаловажаваме и Божието дело в живота ни, в семейството ни, в църквата ни също. А когато разберем, че всичко е поради Господните милости и благодат, нещата се променят. Погледът ни се насочва към Него, обекта на нашата възхита и преклонение. Тогава разбираме, че Бог ни е обикнал, когато не сме били въобще за обичане. Че сега ни обича, въпреки че и днес не можем да кажем, че с нещо го заслужаваме. Какво става с гордостта в този момент? Когато разберем, когато дойдем на себе си, както казва притчата за блудния син, когато осъзнаем, че това, което имаме и това, което сме, не е благодарение на нас, а е благодарение на Господа, нашия Искупител, гордостта започва да изсъхва. Изсъхва до корен. Защото не става повече от ясно, че вместо Божия гняв, вместо смъртта, сме получили милост, спасение, живот. Получили сме Неговата любов, пожертвователна, осиновяваща ни, грижаща се за нас всеки ден, пазеща ни близо до Божието сърце, отвеждаща ни до бъдещата слава. Любов, изявена в един кървав живот. Живот за кръст, от който Христос ни срещна, за да ни обърне към себе си. Любов, от която никога няма да бъдем откъснати. Къде отива гордостта и егото? На своето място. В прахта на смирението. А нашите сърца са устремени нагоре, за да отдадат нужната хвала и почет на този, който ни възлюби с тази неземна любов. Обичани сме, благославени сме, просто защото Бог е такъв. И само и единствено поради Неговата воля. Когато видим това в живота на другия, когато го срещнем в Писанието, когато го разберем, че не е поради нас, тогава, ова тогава, сърцето ни прелива в благодарност към Бога и Неговата пречудна и неземна благодат. Затова на Него и само на Него да бъде вечна слава, сега и винаги. Амин. Велики и святи Боже, нищо не можем да донесем при Тебе, освен греховете си. И тях носим, Господи. Купнем Твоята благодат да ни обгръща. Купнем, Господи, да видим как Ти действаш в живота на другите и виждайки това, да Те хвалим, защото Ти си този, който вършиш всичко. Този, който зареждаш църквата с този прекрасен духовен потенциал на развитие и дълбочина, и духовно израстване. И сме Ти благодарни за това, велики Боже. Защото Ти си този, който не си оставил творението си на греховете му, а се намесваш непрекъснато в живота ни. Колко чудна е тази Твоя милост и благодат.
Благодарим Ти и Те хвалим. Амин. Редовните съобщения, които трябва да направя. Нашите богослужения са всяка неделя сутрин от 10 часа, неделя вечер от 18 часа до вечера. С Божията помощ ще говорим отново за Божията благодат в посланието на Яков, брата Господен, 4 глава от 6 до 10 стихове. Заповядайте, надявам се да бъде насърчително. Всяка сряда имаме молитвени събрания от 18 часа. Има няколко предстоящи събития на 9 юни, другата събота, т.е. тази събота, която следва. От различни християнски и неправителствени организации е организиран поход за семейството в противовес на гей парада, който ще се проведе тогава, в който поход ние ще се опитаме да защитим ценностите на християнското семейство и на семейството така, както е описано в Библията. Този поход ще започне от 14 часа на 9 юни от площад Народно събрание. Заповядайте, за да изявиме своята гражданска позиция. Ние като църква сме призовани от Бога да го правим. Едно семейство от арменската църква търси двустаен апартамент. Те са посветени на Бога служителки. Това са, мисля, две дъщери и една майка. Ако някой знае нещо повече, нека да се обърне към мен или председателя на настоятелството, за да им помогнем. Днес библиотеката ще работи, въпреки че нашата сестра Велита Чинова пострада с падане и разкъсване на коленни връзки. От 11 до 13 часа можете да отидете и да се възползвате от услугите на библиотеката. Книжарница кафе «Защо не» е отворена от вторник до събота от 10 до 19 часа и днес ще бъде отворена също. На 17 юни, неделя, от 18 часа ще има хвалебна вечер концерт с участието на детския госпел хор. Така че можете да дойдете и да се насладите на прекрасна християнска музика. Може да се снабдите с този бюлетин при изхода на църквата, да си закупите вестник Зорница, ако желаете. Ще завършим нашето богослужение с песента «Не знам защо благодата своя на мене Бог е изявил». Тя е под номер 386 в сборника с евангелски песни. Ще бъде изписана и на екрана.
Святи Боже, благодарим Ти, че Ти си този, който ни държиш и който ни водиш. Благодарим Ти, че Ти си този, който ни благославяш с материални блага. Благодарим Ти, че можем да дарим от Твоето на Тебе, защото Ти си ни благословил с всички материални средства. Нека църквата да бъде мъдра в разпространението и използването на тези средства. Давай достатъчно мъдрост на църковното ръководство за това. И сега нека благодата на Господ Исус Христос, любовта на Бог Отец, общението, ръководството и присъствието на Святия Дух, един Бог в три лица, да бъде и да пребъде с всички нас, с домовете ни, с църквата на това място и с Христовата църква по целия свят, сега и през цялата вечност. Амин.